Да развенчаваме един мит, че трябва да се преглеждаш и да ходиш да си правиш консултации само с хора, които са завършили дерматология. Този тип специалисти могат да ти дават съвети как да се грижиш за твоя. Абсолютно важно е и си остава фактора, че е хубаво човек да има образованието и знанията, но да, дали ще си дерматолог, козметолог, има някои разлики. Сега зависи по какъв повод точно ти е въпроса. В някои случаи е неизбежно да бъде конкретно дерматолог. Но когато става въпрос за съставки, когато става въпрос за продукти, функцията на продуктите, всъщност, за съжаление, голяма част от дерматолозите изобщо не знаят. Имат определен набор от продукти, неща, които имат в предвид и предлагат, но много малко са тези, които разбират от съставки, така че тогава вече един козметолог или човек, който разбира от съставки и наистина какво ще направи продукта, може да бъде в случая по-полезен.